Първо видео, 10 факти за мен. Здравейте на всички, аз съм Тугито, най-вероятно не знаете от TikTok. Най-вероятно. Започвам нов път в YouTube, като първото ми видео ще е 10 факта за мен, да се опознаем малко повече, да научите някои неща за мен и да научите някои характеристики за мен и главно какъв човек съм. Факт номер 1. Роден съм в най-краткия месец с годината, на 7 февруари 2004 година, в момента съм на 19 години и съм зодия Водолей. Факт номер 2. Обичам да нося шапка с козирка. Да, в момента нося. Още даже. Не знам защо, просто страшно много ми хареса. Годен аксесуар са към облеклото на днешния човек. Ви обичате да носите шапки с козирки? Пишете. Факт номер 3. Обичам птици. Имам домашен любимец, папагал Корела, нали? Да. Когато поради незнайно каква причина обича да ми гризе от стената, докато не гледам, казва се Чочка. Кажи здрасти. Окей. Много обича да я галя за врата. Ето тук. Не знам защо. Обаче и хареса доста. Факт номер 4. Любима ми спорт е баскетбола. И любима ми баскетболист е Леброн Джеймс. И като си говорим за спорт, факт номер 5. Любима ми футболен отбор е Ливърпул. Като техен фен искам да знаете, че няма отбор, който да мразя. Да, чухте ме правилно. Нито Манчестър Юнайтед, нито пък и Реал Мадрид. Даже имам чаша на Ливърпул. Ето я. Шедьовър. Подарена от най-добрия ми приятел от Телман. Тео, ако гледаш това, поздрави, брат. Факт номер 6. Никога съм се няма приятелка. Не знам защо, просто Бог още явно не е преценил, че съм готов. Преди години страшно много исках да си имам приятелка, поради не знам какви причини. Може би защото бях прекалено много самотен и поне се чувствах самотен, не знаех какво исках да правя. В момента не чак толкова, хареса ми да съм сам, обичам мира и спокойствието, обичам себе си, в мир със себе си съм. И мисля, че последното е главната причина защо не искам вече да имам. Факт номер 7. Имам големи плавници. Демек, крака, стъпала, както иска да ги наречете. И трудно се намирам обувки. Ходил съм да си търся обувки от далечни градове като София, Варна, Бургас. Ако се интересувате кой номер нося, от 48, понякога 49 и през зимата нося 50 номер. Да, голямата стъпка живее в България, драги зрители. Факт номер 8. Като споменах градове като София, Варна и Бургас, аз живея в малък град. В града на Водогорието, Разград. Много хора предпочитат да живеят в голям град. Не знам защо. При мен е обратното обаче. Харесвам да съм в малък град, на спокойствие. Това съм си аз просто. Факт номер 9. Почти всеки ден тренирам. Спортувам, тренирам, както искате пък го казвайте. Какво правя? Сега в ежедневието си правя 100 лицеви опори на ден и 1000 скока на въже. Ако нали не вали. Надявам се месеци развитие по-късно да мога да добавя набиране на лостове към тренировъчния си режим. Ще бъде супер. Тренирайте! Без значение на каква възраст е. Тренирайте. Почвайте от нещо. Почвайте от някъде. И последен факт, факт номер 10. Любимия ми актьор е Тоби Магуайр. Легендарен актьор. Най-популярен са ролята си на Питър Паркер и Спайдърмен. Спайдърмен са най-популярни герои на всички времена. Всички го знаете това. Създаден от Стан Ли. Почивай в мир, Стан Ли. Липсващ на всички легенда. Спайдърмен ми е любимия супергерой и когато се сетя за Спайдърмен, се сещам за Тоби Магуайр. А когато се сетя за Тоби Магуайр, в същото време се сещам и за Спайдърмен. Пишете кой ви е любимия супергерой и защо. Може в коментарите да споделите някой факт за вас. Ще се радвам да прочита нещо за вас, да се опознаем малко по-добре. Тук съм за да помагам на хора. Благодаря за гледането. Чао, чао.